Днеска, тъкмо сега ще стане много яко нещо. Днеска ще играем за първи път. Вече една година не се виждахме. Не знам какво ми става, но днеска ще играем Майнкрафт. Да, хора. Днеска ще играем най-яката игра. Това е Майнкрафт. Аз защо обърнах телефона. Буквално отдавна толкова време не се виждахме, че буквално, да я знам, една година ма измина. И вече версията е 1.20. Аз отдавна забравих как се играе, защото вече влязах в други игри. Майко, бате, майко, бате, никога не съм напреднал. Аз съм си така винаги. Такъв слаб съм си. Аз тогава, хакове щях да зная. Вече имаме 23 абоната. What the fuck? Само не, аз мислях, че сега, там са някъде към 40-50 абоната. Буквално. Така, сега часът е добре. Така, буквално се заспавнихме. О, бате, не! Бате, само ако ми кажете, че забравих как си играе Майнкрафт, нали? Бате, колко време не съм играл в тази игра, бе? Аз знаете ли колко време не съм играл, нямате представа. Аз вече свинах с Geometry Dash. Хора, ако не искате, напишете в коментарите и ако искате да снимам за друга игра. Майко, бате, тук няма пчелилете, това е опасно. Трябва да се разкараме. Няма буквално им 5 диаманта буквално. Ма не, човек, им буквално 5 диаманта. На старите, бате, забравих всичко на тази игра, как беше. Преди беше доста по-така по-яко беше. Аз буквално тогава не знаех. Аз бях доста добър. А сега много съм слаб, казвам ви. Преди да упреждам ви, малко ми лагва, защото телефона е от 200 години. Така. Продължаваме. Първо, сега ще направим crafting table. Просто ще направим crafting table, така. Бате! Ма човек! Предмети. Така. What the fuck? Чакай. Така, чакай. Така, сега правим 4 дъски и ще направим crafting table. Така. Сега се правим една кирка. Майко бе, човек, верно забравих как си играе, бе. Верно забравих как си играе тази игра, бе, човек. Аз това е първото... бате! Не знам. За първи път аз буквално не знам от колко време не съм играл, но няма да повтарям. Добре, така тогава ще се бери дърво. На Geometry Dash съм много добър. Буквално. Ако правиме много тъпо. Окей. Продължаваме. Така, сега отивам да сервирам малко овце. Арби овца, ще побегаш от мене да умреш и страх те оживат. Пари, аз забравя... Бате! Сега не знам какво да правя нататък. О, сетих се. Трябва да събираме камък. Толкова добре си ме забравил с тази Geometry Dash. Ще си припомня предишните години. Аз тази Майнкрафт,
Преди ми беше най-любимата игра, но сега стана нещо. Стана нещо лошо. И това е и спомнете си, когато се виждахме. Виждахме се на версия 1.18. Вече два апдейта излязоха и още не се виждахме. И сега снимам на най-новата версия Survival 1.20. Така ще се казва видеото. Може би. Или май просто ще има. Дето. Преди няколко дена. Майко. Абе кога... Чакай. Аз изкопах само толкова и вече е 26. Добре, така вече е достатъчно. О, боли. Добре. Заческа мяса. Маса, меса. Тата. Каквото мога да направя и ще направя една кирка и една брадичка. Ще направя една брадичка. Правя пълчици и меч. Аз да знам за какво ми е меч, ама на всеки случай ще ми трябва. Добре. Добре, са те предмети. Не знам за какво са ми. Сега слагаме най-яките и хубавите предмети. Камена брадво оборудване. Добре. Сега ще щупим брадвото. Сега трябва да събереме и да си построим някаква къща. Ама аз не знам на колко етажа ще има тази къща. Толкова дълго време и се развивахме, но буквално. Аз преди такива хубави постройки правя, аз не искам да мисля какви постройки ще правя. Майко. Аз хора, буквално... Що така гледам? Буквално от толкова време няма смисъл да играя. Вече свидах с футбола да играя. С много неща. Вече 15 дърва събрах. Така вече имаме 17, добре. Продължаваме. Това вече няма го коментираме. Така. Така. Още малко дървета ще се посъбереме. Още ще съберем малко повече дървета и ще си направим вече една къщичка. Да, хора, ще си направим една къщичка. Което там ще живеем, ще направим легло, където няма да спя. Сигурно ще спя. Но буквално... Де я знам. Буквално... Хора да хръкам. Значи... Бате, буквално преди малко се видях. Любимата ми крава! What? Много хубава крава. Много хубава крава, казвам ви. Ама буквално много хубава крава съм видял. Искам мляко, бе, дай ми мляко. Ако не ми дадеш мляко, си мъртва. Дава ли си ми мляко? Айде, мъртва си. Ама аз не мога да ти чума да крави. Ето. Имаме храна. Имаме дърва. Много малко храна имаме, както и да е. Се развиваме в Майнкрафт, какво да правя? Майко, бате, мате ми... Това телефон ми забива. Преди така хубаво работеше, защото от тази геометрия даш. Аз май следващото видео ще снимам геометрия даш.
да добре достатъчно дърво. Сега ще се построи. Бате, ние не сме нормални. Ние не сме нормални, човек. Село! Бе, топи се, бе, Майко, не! Не, бате, не. Майко. Бате! Чайте, хора, някой ми звъни. Хора, сори за прекъсването. Бате, не съм забелязал, че стъмняло. Майко, бате, как ми лагва, майко. Буквално ми лагва. Някаква къщичка да има. Айде, лека нощ. Sleeping, throw this for night. Добре. Ставаме. Аз видях съм да има тук. Може ли още и арианче? Само че тази крава не ми е дала никакво арианче. Тази крава не ми даде арианче. Ще да бъде много хубаво да си похапна. Защото генерацията... Майко. Щях всичките проблеми в Касме да се решат. Аз буквално намерих село. Защо намерих скапано село? За какво се мъчих? Да се... О, бате! И без това никой няма до тук до нас да живее, така че Арли Колем мъртъв си. Сори, бате, ти си ми бил най-добър приятел и по-скоро не се видяхме никога. Сега как да ме стигне. Така, оп. Маме. Окей. Тези три такива, що ги наричам такива желязо? Майко, вече то го бивам. Мама и мисля, че това е края на видео, защото не ми си е рано. О, как ти да ще видим. Така. Тиквички. О, не, Диня. Обърках се. Това е Диня. Аз виждал, не съм виждал. Диня! Имаме Диня! Ще ни бъде сладичко. Ще имаме се. Майко, бате! Майко! Взимаме Диничката. Диня! Взимаме Диничката. Диня! Майко, бата, аз се умориш. И нямам смисъл да пия вода. Аз там Майнкрафт. Първите стакове са май някъде към стак е събран.
стак и половина. Стак и половина. Ай. Малко ми се доспинка. Добре, бегам май. Нямам меч, трябва да правя малко изкирката да си изразходя. Трябва да си изразходя тая кирка. Не мога. На какво именно? Ох, де да знам. Добре. Ох, добре, не знам. Не знам какво да правя сега. Или, ох, добре. Хора, това беше видеото. Абонирайте се за канала ми. Поставете лайк. Постоянно и да съберем 30 абоната или 25. Да имаме награди. Защото майка ми като ми е събрала 20, като събрах 20 абоната, тя ми е взела подарък на мене и го празнувахме цял ден. Заради това абонирайте се и поставете лайк, за да се случи така. Чао хора, ще се видим до скоро. Айде! Real life.